Здравейте! Днес съм при Криптомата за пореден път. Този път в центъра, много по-удобно от локацията в Младост. И си имам тук едни билетчета. Това билетче, дето виждате тук, е на стойност 50 лева. Така че сега ще си взема паричките. Нека да ви покажа. Значи аз съм влезнала вътре, за да може да е безопасно за мен и да ме е по-спокойно. Първо включвам това тук и трябва да се появя за камерата, да ме види в лице. И то в един момент ще ми отключи. Оп! Заключи се вратата зад мен за мое спокойствие и се отключи вратата за Криптомата. И сега идвам с моето билетче да си го сканирам. Нека така да се опитаме. Оп! Много бързо отреагира и вече ще започне теглянето. Оп, компютърчето мисли. Много обичам така. Оп, аз не виждам много добре. Къде излезе? Ето го. Извини, 50 лева. Така. Прибирам си го ваучера. Имам още един ваучер тук. Ето. Още един. Още 50 лева и така. Сканирам. Оп! Имам си и бележка, ако искам да видя колко точно се получва. Така, имаме. Добре. Айде сега следващия ваучер. И пише правилна транзакция, започване на изтеглянето. Супер! Така. Какво пише тук? Тегляне на банкноти. Виждате? Така че имам 50 лева тук. И сега. Още ни 50 лева. Супер, добре. Но тъй като аз съм голяма късметлийка, естествено, аз имам още един ваучер на стойност 50 лева. Така че ще си взема бележката от по-рано. И сега ще си го сканирам и този ваучер. Ето така. Перфектно. И какво изписва? Ще го отворим това. Те искат да ги оценим. Все забравям да ни пусне една оценка. Ето. И веднага одобрена. Правилна транзакция за почване на изтеглянето. Само да се верифицира транзакцията. След одобрението. И ето виждате. Сега ще получа още 50 лева. Супер! И ето. 3 бележки и 3 по 50 лева от Криптомата. И днес разбрах нещо ново, за което не знаех. Преди като съм теглила, съм пращала от платформа до платформа и днес разбрах, че всъщност е напълно възможно да си вземете адрес директно от Криптомата, директно от сайта в интернета, генерирате си адрес за вас и можете да си получите заплащанията, преводите директно тук, вместо да минавате през платформа до платформа. Така че, благодарение на това, транзакциите, които предстои да получа по-късно днес и утре и следващата седмица, ще спестя 8% от такси, благодарение на това, че мога да си изпращам парите от моите клиенти директно тук. Много удобно и естествено, ако преводът е над 1500 лева, тук си поставяте личната карта
Сканира се и това се изпраща като декларация към НАП и вие съвсем спокойно можете да си декларирате финансите, ако решите и ако искате към НАП. Така че, да, доста удобно. Много благодаря на екипа от Shitcoins Club и от Bitomat за паричките. Със здраве ще си ги ползвам за сигурност. Най-вече мисля да си купя боя за коса и да се почерпя по едно кафенце в центъра. Така че много ви благодаря. Лека вечер!